Не. Без диета хеликобактер пилори изобщо няма да мине. Кой каквото иска да говори, но поне 3 месеца трябва да изключиш няколко неща. И в това видео ще ти кажа какво точно. Ако ти страдаш от тази коварна бактерия, вземи си сега в момента лист и химикал, спри за момент видеото и си запиши какво махаш задължително от менюто. Защото диетата е абсолютно задължителна. Хеликобактер пилори уврежда стомашната лигавица. И ако продължаваш да ядеш храни, които я дразнат, няма лекарство, няма билка, която да подейства както трябва. И много хора пият антибиотици или билки, но не спират храните, които хранят самата бактерия и дразнат стомаха. И това е основната причина и проблема да се влачи тази бактерия с години. И така, започваме. Какво се спира задължително поне за 3 месеца? Първо и основно, прекрасни мои приятели, сладко и захар. От сладкото бактерията се храни и се развива. И трябва задължително да замествиш сладкото с хром. Второ, кафе. Да, трудно е. Кафето е едно от най-агресивните неща за стомаха при хеликобактер пилори, но без него. Трето, алкохол. Дори малко, той буквално изгаря възпалената лигавица. Четвърто, пържено и газирано. Това включва любимите ни пържени картофки, кюфтета, колбаси, пикантни подправки. Задължително, просто ги махаме. Така, пето, газираните напитки. Те засилват киселиността и подуването и оттам ви стават много сериозни проблемите. Шесто, люто и подправки. Моля те, не си го причинявай. За 5 минути удоволствие на непцето, с дни няма да можеш да потушиш пожара в стомаха след това. Седмо, кисели и солени подправени храни. Това са туршиите, оцета, кетчупа, майонезата, супер любимо. Просто го махни. Какво е по-добре през този период да поддържа стомаха и от това, от което има нужда? Така, наблягай, моля те, на варени и задушени храни. Примерно на картофи, на ориз, на овес, на банани, на обелени ябълки, на истинско кисело мляко. Има все още такова в